Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран. Аз съм Калоян Гичев и в този брой ще ви покажа рецепта за една много вкусна и хубава салата, която ще направим от кисело зеле, лъжица и половина сусамов тахан и червен пипер. Много проста, много лесна и много вкусна салата. Започваме с нарязването на зелето. Преди да донеса зелето, тук съм го измил и съм го сложил още от известно време в по-несолена вода. Така е изкиснато и не толкова солено. Ще видите, много-много лесна рецепта и очарователен резултат. Сусамовия тахан в комбинация с киселото зеле става много добре. Освен това, мазнината предпазва до някъде зъбния емайл, защото всички кисели храни го атакуват. А още по-добре е това, че не използваме екстрахирана мазнина, като олио, зехтин или някакво друго растително масло, а използваме сусамов тахан, в който ядката е цяла и не е извлечена мазнината от контекста, а е заедно с всички други вещества в комплекс, емулгатори и най-различни открити и неоткрити, които спомагат за не само за по-доброто храносмилане и освояване, ами за пълнотата на богатствата, които носи сусама. Така, зелето е нарязано, слагаме сусамовия тахан. Разбира се, препоръчително е той да бъде пълнозърнест. Така. Объркваме зелето и сусамовия тахан. И отгоре ще поръсиме с ароматен червен пипер. Търпеливо обърках цялата салата. И сега е време да я поръсиме с червен пипер. Ето така, понеже доста харесвам червения пипер, слагам без да се притеснявам. И ето нашата вкусна, бърза, зелева салата с сусамов тахан и червен пипер е готова. Да ви е сладко, вкусно, всичко най-добро и до нови срещи с Доброхран. Благодаря!